Излишно е да казвам, че България е една от онези анимации, за които продължава да се говори дори след края им. Анимацията приключва още през 2019 година, но най-вероятно гледате този клип поради факта, че съм сложил името на анимацията в заглавието. Разказва се за Българ и неговите преживявания в града Несебър, заедно с неговите приятели Пешо, Аспарух и всички други забавни персонажи в сериала. А самият сериал си имаше почти всичко за анимация, която просто да гледате и да се забавлявате. Като имаше и моменти, в които често изненадваше с критичния си коментар към някои неща, или най-добрият пример според мен епизодите Приключения в космоса, където се разкрива предисторията между Аспарух и Пешо, което ме навежда на мисълта защо Пешо в началото на сериала мрази Аспарух и се опитваше да му направи мръсно в повечето случаи. Но това не е темата на видеото, нали? Днес ще разгледаме всички други анимации, създадени от екипа зад Българ, и ще ги разгледаме по-подробно. Brain Damage. Това реално се води втората анимация на Неделчо Богданов, която за съжаление не получава толкова много успех както Българ. И колкото и да обичам Българ, не мога да скрия, че тази анимация ми хареса малко повече. Разказва се за двамата идиоти, Майкъл и Джексън, които се озовават в странни и сюрреалистични ситуации, често породени от тяхната глупост. Сериала има само 9 епизода, всеки от които следва отделна история с тези герои. А героите, разбира се, не са само Майкъл и Джексън, има и Супер Зубра, двуглавите брат и сестра и жената, в която Супер Зубра е влюбен, която не говори въобще. Тя е нещо като чичото на Нумфри или Гилбан от Кларенс. Самите епизоди често следват формулата, в която двамата персонажи движат историята, като дори първият епизод всъщност е точно такъв. В него дори самият зрител можеше да избира как да протича епизода. Нещо като книга игра, но за съжаление епизодите, от които можеше да избираш как да протича историята, са вече частни. Другите епизоди бяха също много забавни, като честно казано едно от любимите ми неща в сериала беше озвучаването. Може и да не знаете, но Brain Damage първоначално беше пуснато на английски в друг канал на Неделчо Богданов. И покрай филма на Българ решиха да го пуснат вече и с български дублаж. Дублажът се осъществяваше в Профилмс, а в анимацията звучаха актьори като Петър Бонев, Ненчо Балабанов и Явор Караиванов. Може би познавате Петър Бонев като гласа на Пато Кадафи, Ненчо Балабанов като гласа на Киборг до сезон 7 епизод 10 от Малки титани в готовност, или Явор Караиванов като гласа на доктор Дуфеншмърц от Финиас и Фърб. Петър Бонев особено правеше много забавен сериал с неговите гласови изпълнения. Правеше този наистина много смешен и идиотски глас за Майкъл, който е супер забавен според мен. Едни от любимите ми епизоди са Хималайски Еделвайс и Космонавти. Първият беше много забавен епизод, съсредоточен върху двамата главни персонажи, които искат да ги обучава учител по бойни изкуства, за да скочат от една скала, за да вземат Еделвайс за баба Кукурус. Като през целия епизод има много яки шеги. Вторият, заради много яките места, които посещават героите, и също интересен факт, че в епизода с космоса има два героя, които са направени от фенове на сериала. Като цяло много забавна подобна на Българ анимация, която обаче не получава толкова много внимание. The Show е анимация създадена не от Неделчо Богданов, а от Николай Митов, който най-вероятно е работил по Българ, обаче не мога да го намеря никъде в финалните надписи на сериала. Неделчо Богданов е ексклузивен продуцент, а сериала разказва историята на този водещ на вечерно шоу в Великобритания. Сериалът не е на български, а е съсредоточен главно върху английската публика, като често шегите са за сметка на известни личности. Но тук има и някои неща, които бих искал да отбележа. Шегите, честно казано, са малко странни, анимацията е за възрастни от това, което видях, обаче ми е много интересно как подбират с кои известни личности да се възикат. Не знам нищо за хора като Селена Гомес или Барак Обама, но шегите, които се опитваха да правят с тези известни личности, понякога сякаш нямаха нищо общо с тях. Като най-добър пример бих дал с Селена Гомес, която иска да бъде готина, и водещият през целия епизод, който е разделен на 3 епизода, я кара да прави откачени предизвикателства. Но главният ми въпрос е защо и какво общо има Селена Гомес и това
това тя да иска да бъде готина. Честно казано ми хареса доста епизода с Леди Гага, където тя обявява, че има бебе от Ав, което ми се стори супер качено и забавно. За героите бих казал, че са добри, имат много яки дизайни, но по отношение на характера не са нещо супер специално. Като цяло е една долу-горе добра пародия на различни ток-шоута. Дизайните на известните личности са наистина много добри, като любимият ми е този на Леди Гага. Също нещо, което бих искал да отбележа е в колко странно състояние е този канал. Като отидеш в плейлиста за The Show, има някакви странни клипове, като някакво интервю с Волен Сидоров и някакви стримове, които са нереално дълги. Но интересно е, че понякога се качват откъси от стари епизоди, които са рекламирани като нещо ново, или шортовете като този. Hannah, do you know about deepfakes? Yes, I do. They are AI-generated images or videos that replace a Мармалад пароди шоу. Това ми беше едно от най-интересните да проверя. Това не е някакъв сериал или нещо подобно, а купища от шортове, които пародират различни филми и заглавия. От Игра на тронове до Супермен. Като шортовете са само на английски и са за възрастни, заради шегите, които имаше. Разбира се, пародиите не са нещо ново за Неделчо. И не говоря само за новите неща, които качва като Ергенът и Hell's Kitchen, а още от ерата на Българ, пародирайки филми, сериали и реалитета. Така че още от тогава Неделчо Богданов е показал обичта си към пародиите. Не съм гледал филмите, които се пародираха в поредицата, но това, което мога да кажа със сигурност е, че наистина тук анимацията е страхотна. Сериозно, тези шортове са едни от най-добрите анимирани произведения на Неделчо Богданов, а повечето от героите в тези пародии бяха озвучени от Атанас Сребрев, който може би познавате от кратко живялата анимация на Cartoon Network Мау-Мау, герой на чистото сърце, озвучаващ Мау-Мау. Кечи. Помня още когато излезе първият епизод на Кечи. Помня как като бях малък обожавах да скролвам в YouTube и да намирам всякакви контент креатори. И в един от тези дни, един от любимите ми YouTube канали качи нов клип, което както се сещате именно беше първият епизод на Кечи. Така, леко да се върнем във времето. По това време Неделчо рядко качваше в канала си и винаги когато излизаше нещо го гледах. Но това толкова беше ми харесало, че ако не се лъжа го гледах над 5-6 пъти от началото до края на епизода. Беше наистина очудващо, че Неделчо се е върнал да качва, имайки предвид, че последният му клип беше реклама на нова книга игра, която на всички отгоре беше 16+. Кечи започна по интересен начин. Разказваше историята на това момче, което искаше да стане известен влогър и мисля, че концепцията си беше доста приятна. Освен това Неделчо експериментираше с нови анимационни техники, като най-добър пример според мен е с ротоскопинга. Това е анимационна техника, в която взимаш истински кадри от движенията на някого и кадър по кадър очертаваш върху тези движения. Именно заради това и анимацията толкова много се открояваше от всичко друго, което Неделчо беше правил до този момент, използвайки не само тези различни техники на анимация, но и реални снимки като бекграунди. С времето обаче концепцията малко се промени. В началото Кечи беше просто най-обикновено хапе, което иска да стане известен, но по-късно заради може би вечния въпрос с кариерата на Неделчо, а именно кога ще има нов епизод на Българ, в сериала дойде и Българ. Разбира се, не просто така от нищото, дори в първи епизод той се появи като асистент на Кечи, но с времето тези двамата станаха неразделни. Бяха като най-добри приятели, което може би за по-старите фенове на Българ сериала нямаше да се хареса. Към тези епизоди причислявам и топ класаците, в които Кечи разказваше интересни факти и бих казал, че и тези класаци също си бяха добри. Епизодите на сериалът плюс топ класаците са общо 13, като последният реален епизод на Кечи е качен преди 4 години. И някои може би си мислят, че крипто сериала също се брои за Кечи епизоди, но буквално името дори е различно. Cringe Island. Реалити шоу, съчетаващо всички анимации, които споменах до сега в сблъсък за голямата награда от 100 лева. Честно казано, помня когато шоуто излизаше още през късната 2020 година и си спомням, че бях леко разочарован. Реално това се рекламираше като това специално реалити, което ще сблъска всички герои от всичките сериали на Неделчо на този остров, като си помислих, че цялото нещо ще бъде изцяло анимирано, но не беше. Реално повечето кадри и битки бяха истински кадри от истински предавания като Survivor и подобни, като рисуваха главите на героите върху телата на участниците от предаванията, което понякога пораждаше проблеми с авторските права и доста често Неделчо трябваше да обработва битките, така че понякога не се разбираше какво се случва. Разбира се, за това видео нямаше как да се водя по мозъка на 11 годишния си аз и трябваше да изгледам предаването отново, както всичко останало в този клип. И бих казал, че беше много добро. Едно от нещата, които го направиха толкова специално, беше факта, че всички озвучители, с изключение на Петър Бонев като Майкъл, се върнаха да озвучават героите си.
Буквално епизодите се чувстваха като епизоди на Българ, именно поради факта, че самият Неделчо Богданов ги е писал, подобно на други епизоди от оригиналния сериал. Съчетаваше елементи от Игри на волята и подобни реалитета, но с героите на Българ, което като се замислиш не е нещо ново, имайки предвид, че вече в България е имало епизоди пародии на Survivor и Big Brother. Няма как да не оценя факта, че Cringe Island са го анимирали само двама човека и в същото време има доста добре анимирани сцени. Някои от героите обаче бяха леко променени по характер, като полицай Борис и Вълю, но с времето свикваш с леката им промяна. Във всеки епизод накрая зрителите трябваше да гласуват който отпадне от предаването, като героя, който отпадаше, отиваше на чевермето и другите участници го изяждаха. Да. Малко странно ми беше се сторил това и преди, и сега. Малко странна идея беше това, но предполагам това не е вреди на героите да се появяват и в други анимации за напред. Както стана с Валю в крипто сериала, но ще стигнем до там. Но като се замислиш, Българ винаги е била странна анимация, като често не можеш да разбереш какво точно става в нея. Това, което имам предвид е, че уж гледаме живота на Българ, после разбираме, че всъщност гледаме някакво предаване с водещ Билко Бибитков, който показва на зрителите сериала, друг път се рекламира пицарията на Българ от самите герои на Българ в цял епизод, а понякога героите направо умират. Но да. За самото предаване бих казал, че си имаше забавните моменти, дори получихме от него тези кадри от кървясен герой на Българ, които приличат все едно са от някаква крипипаста и не мога да спра да се хиля на тази мисъл. Действителност, тази пародия на реалити се чувства като празник на 10-те години на Българ, които бяха се навършили по това време. Мисля, че доста добре Неделчо се е справил с задачата си. Krypton's Ugly Friends. Тази анимация не знаех как точно да реагирам на нея. Разказваше се за криптовалути и някакви такива, които неща аз въобще не разбирам. В нея главното дуо са Кечи и Онуфри, които мисля, че Неделчо видя като потенциално ново дуо в предпоследния епизод на Кечи. Сериалът може би се опитваше да ни научи по прост начин на всичката тази история с криптото и така нататък. Шегите най-вече бяха свързани именно с това, затова и повечето неща не можех да ги разбера. По време на анимацията можеше да се закупуват и NFT-та, за които имаше дори цял епизод. Истината е, че Неделчо всъщност не е предвиждал до такава степен анимацията да е насочена към българската аудитория. В едно интервю с Китодар, той споделя, че е искал да се гледа най-вече от английската публика, понеже там би се гледало повече и би се разбрал от повече хора, които са на вълна крипто. За ирония на съдбата, сериалът се гледаше повече тук. Доста зрители на английският канал на Неделчо Богданов не бяха доволни, че е почва с някакъв крипто сериал от нищото 10 години след като не е качвал. Нещо като това видео за вас. Дори вече от 9-ти епизод, епизодите не са качени на английски. Имаше доста добър визуален хумор, щом не мога да кажа нищо за историята. Също Кечи в един епизод правеше NFT и се прерисуваше. И ме изкефи как за референс ползваше концепт арт за Кечи, който най-вероятно е направен преди първи епизод на оригиналната поредица за Кечи. Това видео исках да покажа на вас, че даже и на себе си всички неща, по които този наистина талантлив човек е работил и създавал. Той е от малкото хора, които биха се наели със сравнително малък екип да създават нещо подобно. И говоря за абсолютно всичко от това видео. Дори най-новите неща, които Неделчо прави, отнемат страшно много време и усилия, за да стигнат до финалния резултат. С много трудности се е сблъскал, за да успее да прави тези неща. Вярно е, че в момента бекграундите на анимациите му са направени с AI, но нормално. Няма смисъл и време да рисуваш чисто нови, особено когато правиш пародии на предавания, които в същото време вървят. Аз не съм от тези хора, които мислят, че AI някога ще успее да замени истинските художници. Предполагам става да се използва за видеа и анимации, които така или иначе не възприемат себе си супер насериозно. Пък едва ли вие или той иска да преизползва едни и същи бекграунди от Българ и Brain Damage, както се е случило в крипто сериала и някои случаи и в Кечи. Радвам се, че направих това видео, защото в действителност беше интересно да премина през всичките тези анимации. И да, това беше видеото, надявам се да ви харесало. Довиждане, човеки! Чао, чао!